Шефе, не знам какво мате, ама ми оправите държавата да не ми кошари, че мен ми пизда куро на цяла Славия, аз го ми кошар, мамка ми, комунисти, захили сте, ще видим майката, каза ми, оправите държавата, да нема кошари, да не ми сбомачим, мамка ми нема. Пераси, оправите ме тука, аз ходим да ходим по хобите, бе. Не искавам пари хлеб, парче хлеб ли, бе? Нещастници, а вие хора си правите и какво си искате? Да ви го тук мустата, просто гадна, нещастници.